е героя на България? Къде е? Здравей. Много се радвам да те приветствам тук. Добре дошъл. Здравейте. Много ми приятно, господин Танчев. Страхотен е нашия... Жив и здрав. След мачата се виждаме пак. В комисията сега ще направим една разходка, да видим кой къде е. Искате да заповядай. Това е първо да те... Това е моята асистентка. Аз си казах, тя е човек, който най-много помага за всичко. Казвам, те, между другото, моите българи заповяда. Искат едно кафенце да предложа. Ами ако може едно кафе, бутан. Водичка. Я да видим сега. Това е за спомен от комисията. А това е... Даже аз ще го отворя. Това е от нашата първа среща. Избрахме тук си. А ето тази. Сега искам да ти кажа, че ти имаш правото, как се казва, на избор. Тя да си избереш от тия двете за тебе. Ами имаш ли за тебе така? Естествено, ние ще ги сложим. Виж какво, ето ги двете, която си избереш. Наистина за какво става въпрос да се види тебе, имахме възможност. Но в Монако си е по-слънчево, отколкото къде беше. Аз съм истината е. от Фейсбук. От страницата. Да, от Фейсбук. Не, сега сте само с спорт. Добре. Защото тук целият кабинет те ще ги сложат. Той да си най-хубавото наше дете. Не, тук са няколко комисари, 4 сме на предпоследния етаж, горе е президент Юнкер. Хубава гледка имаме тук. Съдредени, президентът свършим работи и нашите сложности. Да те питам, разбира се, Може на моята да фейсбук страница, няма аз проблем. имам доста последователи, така Знаем. че ще... А може да седнем с тебе на местото на президента? Като президент. Да ви снимам ли с Президентски. Да снимам ли с телефон? Аз сега ще не седам, само аз да пробвам, извиня. Фани президента Юнкер. Да. Готово. Понеже женско има някакси по-невърви. Светрене, там може да пише дълг, не има проблем. Аз обичам България. Лошото е обаче, че стават все по-малко. Аз сега съм подхванала една голяма борба да имаме фитнес център. Та голямата. Как я вдигна толкова голяма? Мускули. Не, тя не е толкова тежка. Изглежда по-впечатляваща, Отколкото всъщност е. отколкото всъщност е. Мисля, че ще го припознаят. Да го сложим ли в прес съобщение?